Виж, ето там на дървото. Ето като е в Рим. Е, там има 3 точно. Да. Само се гледате. Той един, аз го случайно го видях, защото зелен целия беше и мина на майка ти над главата. На майка ти над главата си мина и... Как си седят? Да, бе, виждам го. И трите си... Така в Италия толкова наблизо имаш ли? Да. Ево не е с синя опашка е, чакай. Къде? Его е това? Да. Чакай, от тази страна може да е по-добро слънце. Не, също. Ето как ми Ами аз малко не ми представя къде е. Жено, е това над тебе. А то до краката ти, Мартин, ето е. Да, толкова близо не сме ги виждали. В Рим не бяха толкова близо. Как църка? Как църка? Его, Марти, его. Голубите минават. И после, що съм снимал птици, ми вижте какви са ярки. Маля, това е брутално. Я хора го дръпни, бе. Ало! На вас ви говорим, бе. Тук са заградили нарочно. Por favor. Защото щяха да ги гонат. А къде е избегал на третия? Охлюв. И той избега някъде. А, не, отгоре. Къде? Точно на тебе. Айде, стига толкова. Айде ходим, че тук се отплеснахме малко. Става ли да ходим нататък да видим? Е, виж, и там има също хубава гледка, може би. По пътечката, елата. Какво ще кажеш? Хубаво е, да. Не, наши, то не казвам нищо, защото почва да ме боли кръста и ако... Ево тук, ако искате, виж, ево тук има някакви такива. Ама ако искате и там, тук по-различна гледна точка. А то виж го къде е влезнал, а? А он е черния косър. Толкова баня. Ами, кои са намирайте се? Да се намираме една стейка и да седнем вътре. Не бе, спокойно, аре. Ами не, то така ли трябва да поседнем малко? Ето тук има някакво. Всички бихме поседнем. Доста. Ами то, защото е... Ей, тук в детския каталог. Голяма работа.
sicuro. Io se non la chiudava con questo, dovrei... Те си кранчета. Някъде няколко подаръчи. Мокра ли е? Не. Какво ще кажете тук да се... Представяте Много ли е си? яко. Понеже и при нас почва много да се затопля нали, постепенно. Почваме да минаваме като климат като в Гърция, Италия и това. Представяте ли си след 20-30 години да има такива папагали? Според в мен България? няма да е толкова бързо. Може би след 100 може, ама... Да. Толкова Нищо чудно да има папагали в такъв тогава. смисъл, Наши жената. Стойте, почивайте. Мамо, ела ще я правя място. Мен не ме боли нищо. Чочо, не, Марти, не. Всички сядаме малко, да почиваме, да имаме сили. Седнете, починете си.